награди за принос към Тайквондо клуб Феникс за 2022 година и церемония за награждаване на най-добрите състезатели за 2022 година, топ състезателите на клуба. Че днес ще бъдат отличени така най-отговорните, най-загрижените за живота на клуба негови членове. Това са тези деца и по-големи ученици, благодарение на които всъщност клуба съществува и се развива, върви напред. Така че, както е казал създателът на Тайквондо генерал Чой Хон Хи, ще бъдат наградени тези, които вървят там, където е трудно за ходене. Чували ли сте? Да, нещо. Това го е казал създателът на Тайквондо. Така, първо искам да приветствам ядрото на клуба. Може да дойдете съдиите. Еди Нищата, кой е тук и кой не е. Така, значи това са тези момчета и момичета, които времето така отсяз годините от всичките ученици, които са минали през ръцете ми. И това са тези хора всъщност, които ме следват и до днес и така се бурнаха в дълбокото с мене. И всъщност благодарение на които клуба е днес това, което всички виждаме. И това са тези мои ученици, които всъщност толкова много време ме търпат, нали, защото и аз нали, се усещам много пъти, така съм строг, не ги дооценявам, някой път съм несправедлив, но това е може би, защото така се възприемам като техен духовен, айде баща е много силна дума, но гуру, нали, нека го наречем. Така че може да ги аплодираме. Думи за тях. Нали? Повечето от тях са прекрачили прага на тази зала още на 7 годишна възраст. Някои дори на 4 годинки от детската градина. Ето, например, за това един от примерите е Теди. Тук за първ път влезна в бебешка количка, когато майка му водеше по-големия му брат на тренировки, вече пораснал, ето го и него Велислав, нали, Станков. Софи се познаваме от 40-та детска градина, която беше на 4 годинки. В момента следва право и е отличен съдия, но за сега само в тайквондо. Да, с пожелания, нали, за още много успехи на всички поприща. Нали, това са част от примерите, които давам, поради благодарение на които можем да наречем нашия клуб едно голямо тайквондо семейство. И така. Виктория Иванова. Награждавам за принос към развитието на клуба съдия класа, държавен шампион 2022 година. Участва и помага с организацията навсякъде, където може и каквото има. И успоредно с това следва и медицина. Участвала е в европейско първенство. Сама пътува и представя клуба в чужбина и като състезател, и като съдия. Така, това е терминатора на нашия клуб. Това се смея, че това
най-много PCR тестове при пътувания с теплово през пандемията. Така. Сребърен медал на държавно първенство дисциплина форма град Габрово. Златен медал дисциплина спаринг град Панагюрище. Бронзов медал дисциплина спаринг София Опън. Два бронзови медала спаринг и форма в Босна и Херцеговина. Бронзов медал дисциплина форма Сърбия Опън. Бронзов медал дисциплина форма България Опън. Участва ежегодно и системно в съдийски и треньорски курсове и национални семинари. Благодаря ти, Вики. Айде! Може отблизо да разкажем. Така. Велислав Станков. Награждавам за принос към развитието на клуба. Съдия клас Б представя клуба като съдия в България и чужбина. Помага като помощник треньор в залата. Участва в съдийски треньорски курсове и национални семинари. Благодаря ти, Велю. Ще излезе толкова. Марио Койчев. Награждавам за принос към развитието на клуба, съдия клас Б. Представя клуба като съдия в България и чужбина. Бронзов медал тази година дисциплина спаринг от София Опън. Участва активно в съдийски треньорски курсове и национални семинари. Марио, благодаря ти. Съдия в България и чужбина, участва активно в съдийски треньорски курсове и национални семинари. Благодаря ти, Софи. Спаринг държавно първенство град Панагюрище. Златен медал дисциплина спаринг и сребърен медал дисциплина форма София Опън. Златен медал дисциплина спаринг и сребърен медал дисциплина форма Охрид Опън. Бронзов медал дисциплина спаринг България Опън.
и доколкото разбирам бъдещ съдия. Вики, снимайте и вие, не знам къде си. Теодор Станков. Награждавам за принос към развитието на клуба. Активен състезател в дисциплината спаринг в най-опасната тежка категория и винаги в силна конкуренция. Пролета вече не помня кое състезание беше. Излизаше среща сред среща, води истински войни на игралните полета срещу много школовани добри състезатели. Винаги показва мъжка игра и силен дух. Бронзов медал на София Open, сребърен медал в Охрид Open тази година. Наред с това помага в залата като помощник треньор. Ели, благодаря ти. Напомните ми, шофа. Те ли малко снимка? Иво, дойде ли? Още не. Това е Алгизо. Идва и Иво. Дошъл си тъкмо на време. Награждавам за принос към развитието на клуба. Бронзов медал, дисциплина, спаринг, държавно първенство, град Панагюрище, бронзов медал, дисциплина, спаринг, София, Open. Специалната награда днес е за Савоним Костадин Кукушев, фестивал. Дългогодишен треньор награждавам за цялостен принос в подкрепата и всеотдайността си към Тайквондо клуб Феникс. В две изречения няма как да обясня колко много е направил за нашия клуб този човек. Копче, благодаря ти. Така, сега минаваме към децата. Това са тези деца, които показаха, че с труд, с постоянство, с точност и с отговорност всичко се постига. И това са всъщност качествата, които ние като клуб се стремим да учим и възпитаваме в децата. И всъщност това са качествата, които трябва да ги направят стойностни и успешни хора в живота въобще. Независимо, нали, от залата и от бойните изкуства. А...
така. И не само децата, всъщност няма как да не спомена, че всъщност всичко това се случва благодарение на подкрепата на тяхните родители. Това сте вие. Това са хората, които отделят и време, лично време, средства и какво ли още не, планират собственици ангажименти спрямо това да могат децата да посещават тренировка, да пътуват по състезания. Така че поклон към вас. Децата са успешни, благодарение на вас. Да. Минаваме към децата. Никола Терзийски. Награждавам за принос към развитието на клуба. Това е тази година безапелационен международен шампион по форма в категория 10-13 години 6 и 5 гъб. Това е зелен колан и синя лента. С 3 златни медала тази година. Държавен шампион по форма, златен медал на държавно първенство град Габрово. Сребърен медал, дисциплина форма, Охрид Оупън Северна Македония. Бронзов медал, дисциплина спаринг, Купа Плевен. Златен медал, дисциплина форма, Сърбия Оупън. Бронзов медал, спаринг, Сърбия Оупън. Златен медал форма България Open, където конкуренцията му бяха 43 деца от 14 държави. Успя да извоюва първото място. Наред с това Никола помага всеотдайно и системно и в тренировките, като учи по-малките деца и начинаещите със същата страст, с която аз го правя вече 30 години. Максим Алексиев. Награждавам за принос към развитието на клуба. Бронзов медал, дисциплина, форма, държавно първенство, град Габрово. Сребърен медал, дисциплина, спаринг, София Оупън. Сребърен медал, форма, София Оупън. Златен медал, дисциплина, форма, Охрид Оупън. Бронзов медал, дисциплина, спаринг, Охрид Оупън. Златен медал, дисциплина, спаринг, Сърбия Оупън. Бронзов медал, дисциплина, форма и бронзов медал, дисциплина, спаринг, България Оупън. При него всички извоювани също в много силна конкуренция и в трудни категории, четвърти, трети клуб на последния изпит от зелен колан. Изпитващият Сахилним Ситнилски го изстреля на син колан директно и оттам самото му участие в състезанията стана много по-трудно и по-тежко от това, което беше. Така че и Макси истински боец. Награждавам за принос към развитието на клуба държавен вице-шампион, дисциплина форма, държавно първенство град Габрово. Няма как тук да не отбележа, това беше един незабравим за мене
финал на това държавно първенство, където Никола и Емил направиха на държавно първенство клубен финал, финал на клуб Феникс, както сме все едно днес тук в читалището, и това се случи на най-големия, най-силния шампионат в България. Така че за мене и двамата са еднакво шампиони от това първенство. Нали, който не е бил и не знае, завършиха наравно, играха трета форма, вече с която трябваше да се излъчи победител, и на съдиите всъщност беше изключително трудно да преценят кой е по-добрия, защото и двамата са от един клуб и има специфика в техниките, специфична за нашия клуб, и затруднихме и съдиите. Така, бронзов медал, дисциплина форма, София Олпън. Представя клуба, взима участие и на Сърбия Олпън в Нови Сад. Награждавам за принос към развитието на клуба сребърен медал, дисциплина форма, София Олпън, бронзов медал, дисциплина форма, Сърбия Олпън, бронзов медал, дисциплина форма, България Олпън. И тя също участва на срещане. Представя на ниво и достойно. Благодаря ти, Искре. Ева Димитрова. Награждавам за принос към развитието на клуба държавна вице-шампионка, сребърен медал, дисциплина форма, държавно първенство Габрово, златен медал, дисциплина форма, София Олпън, бронзов медал, дисциплина форма, България Олпън. Награждавам за принос към развитието на клуба сребърен медал, дисциплина форма, София Олпън тази година. Благодаря ти, Камене. Следващия път злата. Константин Митов. Награждавам за принос към развитието на клуба бронзов медал, дисциплина форма, София Олпън. Представя клуба в Нови Сад, Сърбия Олпън, и представя нашия клуб на национален семинар в град Севлиево, където 4 деца по собствено желание пожелаха и дойдоха, всъщност отидоха да се учат заедно с техните треньори, да практикуваме техниките от тайквондо заедно в Севлиево, което за мен е много важно и силно оценено интереса им и желанието им да отидат на такова мероприятие.
Никола Рачев. Награждавам за принос към развитието на клуба. Бронзов медал, дисциплина, форма, София Опън. Бронзов медал, дисциплина, форма, България Опън и Момчил Рачев. Една обща за тях награда, въпреки че Момчил все още не се е класирал. Наградата е еднакво заслужена и за двамата, защото също неотклонно преследват целта, участват навсякъде, винаги с желание, винаги мотивирани и винаги представят и двамата клуба с достойна игра. Двамата тази година. Представя клуба, едно от децата, които представи клуба на националния семинар в град Севлиево. Мише, люби! Екатерина Козарева. Награждавам за принос към развитието на клуба с печеления бронзов медал дисциплина форма на България Open тази година. Награждавам за принос към развитието на клуба с печеления бронзов медал дисциплина форма на България Open тази година. Специалните награди за най-добри състезатели на клуба за 2022 година. Как критериите за това награждаване са както най-добрите класирания и най-голям брой призови места и медали, така и моите лични наблюдени впечатления като старши треньор по време на турнирите. И така, Максим Алексиев. Няма да повтаряме извоюваните победи на всички. Вече споменахме.
най-трудната дисциплина и най-тежката дисциплина спаринг от Тайквондо. Сериозно. Смир! Черъп! Къмге! Кон!